Аксиния идва от Николаев, близо до Одеса. Заради непрестанните обстрели в родното й място, преди 24 часа взима деветте си деца и бяга. Остались родни, остались мои родители, остались старики. Всичките ми роднини останаха там. Баба ми, дядо ми, моят съпруг остана там. Огромно благодаря на България, че ни приютиха. Огромно благодаря вам, българам, що ви нас принимаете. Аксиния избира временно да остане в столицата, докато всичко приключи. Други семейства обаче нямат възможност да продължат и остават в най-бедния район на Европа. И при нас е ужасно. Има много жертви. Няма точен брой колко са. Затова избягахме. Аз съм фермер и се надявам до две недели нещата да се оправят и да се прибера, че имам да сея. Александра е от Одеса, но живее и учи в Стара Загора. Днес тя посреща близките си. Баща ѝ обаче е останал в случай, че го повикат да защитава родината си. Сумати деца умират, хората умират и от страната на Русия, от страната на Украина. Никога не сме били враждебно настроени към Русия, нали, един вид и сега това, което говорят по руските новини, това е пълен абсурд. От община Видин ще помогнат на хората, избягали от войната, да се чувстват добре. Уредили сме изхранване през нашите социални служби. Хората, не знам дали си дават сметка какво се случва на няколко стотин километра от нас. Всички останали в Видин украинци ще бъдат настанени в хотели, а държавата обеща финансова помощ. 40 лева на ден за настаняване и изхранване. Няколко хотелиера имат готовност следващи потоци, нали, следващи автобуси хора да ги настаним и в хотели. Надявам се да всичко, което е по силите ни, да успеем да им осигурим едно така спокойно пребиваване на територията на Република България. Сред бежанците имаше и жена на хемодиализа, която беше изпратена в Видинската болница. За новините ОНР, Калин Иванов.